ставаме. Гранушката я няма пак се е изчезнала рано и е тръгнала на някъде. Пак трябва да я разсейвам с това мече. Отиваме в вентилацията. Ето ни се вижда. Се вижда. И какво се вижда? И се видя едно мече. Була бубу. То ми прилича от TikTok в бубото. Була бубу. Той иска това лабубо краставичка. Ето ти краставичката. Това че е краставичката. Корити, дудута. Отидахме при нашето сладкище. Гледайте, сладур. Не мислех, че той ще ни гълни. Изтървах да види това мече, това лабубото си. Това мече ми е много добро. Мога да си го възстановя и да спя с това мече. Гледайте го, сладур. Ядеш сено. Айде, тръж! Ние сме на кораб. Както виждате, ние сме си в кораб. Прилича като къща. Както Ишо. Като Кети, да. Ето го нашето сладурче.